Правителството отпусна 21 милиона лева за целева енергийна помощ на домакинствата през предстоящия отоплителен сезон. Тази година от нея ще имат възможност да се възползват 210 000 души. Тази година за 5 месеца, които представляват отоплителния сезон, възлиза на 374 лева и 15 стотинки общо. Към тези 374 лева и 15 стотинки ще бъдат изплатени допълнително 100 лева на основа на взетото днес решение от правителството. Целевите групи, които ще получават енергийна помощ, са общо 17, като те включват предимно самотни родители с деца, възрастни хора и такива, които живеят сами, както и хора с увреждания. Това решение на тази еднократна финансова помощ е да бъдат защитени допълнително най-уязвимите групи от населението срещу поскъпването на цените на някои от енергоизточниците. През последните 5 години енергийната помощ е нараснала с над 30%. През 2012 тя е била малко над 328 лева. През 2015 година отбелязва ръст с 9 на 100, а през 2016 става малко над 362 лева. Най-голямото увеличение е именно през този отоплителен сезон – 23%. Ново увеличение на средствата за енергийна помощ за социално слабите от 40 милиона лева е предвидено в бюджета за следващата година. Това е ръст с 50% на досегашните средства, отделени за подпомагане.